Когато дойде време за изпити, не бях достатъчно подготвена. Мои приятели ми казаха за тези микрослушалки и ме препратиха към microslushalka.bg. Закупих си една от тези слушалки и преминах изпита доста лесно. Просто я сложих в ухото си и всичко ми беше продиктувано. Не се налагаше да се потия над учебниците. Благодаря на екипа на microslushalka.bg.